козметични продукти да вземете с вас по време на лятната ваканция. Независимо къде ще ходим на почивка, дали на море, на планина или на екскурзия в чужбина, нашата кожа винаги е изложена на екстремни условия, съприкосновение с слънцето, плаж, силна слънчева радиация, също така тежките дълги изтощителни пътувания, безсънието, дехидратацията. Всичко това изтощава кожата и тя заслужава нужното внимание. Обикновено, когато тръгнем да пътуваме, ние започваме да се чудиме, да става една малка суматоха, ама сега какво да взема, няма ли да си претоваря куфара, това няма ли да е излишно. Затова искам да ви дам няколко полезни съвета, какви козметични продукти да вземете, когато отивате на лятна почивка. На първо място ще започна с слънцезащитата. Знаете, че много държа на нея. Като имайте предвид, че има разлика между слънцезащита за лице и слънцезащита за тяло. Слънцезащитата за тяло обикновено е с по-мазна текстура, по-комедогенна, тя често е парфюмирана и не е много подходяща за лицето, даже може да предизвика възпаления на лицето, зачервявания или алергични реакции, или пък да запуши пори. Така че слънцезащитата, която е за тяло, си я ползвайте по предназначение само за тяло. И ако искате тен, тя може да бъде с SPF 30. По отношение на слънцезащитата на лицето, обърнете по-сериозно внимание. Нека тя да бъде на добра марка и да бъде с SPF 50. Като не забравяйте да обновявате на всеки 2 часа. Това непрекъснато го повтарям. Друго много важно нещо е добрата хидратация, когато сме на почивка, особено когато сме на плаж, на море. Задължително си вземете добър хидратиращ крем, нека той да бъде с лека текстура, съвместима с летните условия. Много е подходящо да съдържа алоe вера или пък витамин С, ферулова киселина. Те много добре се сработват с слънчевата радиация. Или пък ниацинамид. Може да вземете един крем, който да ползвате и сутрин и вечер. Напълно достатъчно е. Също така може да си вземете една-две маски или мини маски или шит маски, които ще са истинско блаженство, особено ако сте били на плаж. Те успокояват кожата, хидратират я и изобщо няма да съжалявате, че сте ги взели. Също така за през деня може да си вземете някаква термална вода или мист, с която да хидратирате